Здравейте, първо искам да подкрепя инициативата за Национален информационен ден за осиновяването. Това е едно действие, то даже не е действие, то е ново начало тогава, когато едно семейство осинови дете, което съчетава в себе си едновременно отговорност, любов, грижа, солидарност. По някой път те са повече от колкото тези, които са необходими, когато отглеждаме и собственото си биологично дете. Така че осиновяването би трябвало да бъде насърчавано. Приемането на децата в семейство, израстването на децата в нормална семейна среда с грижа, с обич от родителите си е много важно също. И държавата трябва да създава съответните възможности това нещо да се случва. Разбира се, да се случва така, че децата, които са без родители, да намерят своето ново семейство и да го почувстват като свое родно семейство. Поздравления и поклон пред осиновителите, които се грижат за своите деца. Надявам се в бъдеще този целият процес да бъде достатъчно прозрачен и подкрепен и от държавата, и от обществото.